питаш къде ще бъда това лято. Ела с мен на уникално място. Любими хора отляво и дясно, повтаряй с нас, за да им стане ясно. Fest. Всичко е 6, утре и днес смена. Fest. Всичко е 6, утре и днес се намираме на. Fest. Всичко е 6, утре и днес смена. Fest. Къде? Fest. Къде? Здравейте, приятели, аз съм Пер Чочев и се намираме на Team Boom Fest, град Бургас. Тук до мен е Ивайло Захарев, най-добрият актьор в България и мой много любим приятел. Здрасти, брат, мой брат. Здрасти, много ти благодаря за тези думи. Как си, как си, брат? Извинявай само, че прекъсвам ваше интервю. А, жена ти каза, между другото, да я изпрата. А, айде, действай ти тук, аз ще отида да изпрата момичето, че... Ако си ще поддържа микрофон, отиди с него, отиди, отиди. Добре, а, това беше Опер Чочев, благодаря ви. Ще дойда след малко. Чакай само на това. Ела тук, бе. Не, бе, не губи, бе. Чакай, че имаш малко кръв по маратонката. И защо така с момчето? Под прикритие гледал ли си? Гледал съм. Е, същото. Братко, как си, бе, братко? Как се чувстваш? Но, добре, днеска нещо, толкова кофе е тук на толкова понче, даже гърто ми нещо, пада ми гласа. Да, да, виждам, ама ти подскачат, па такова, па пястя. Да. На такава музика ли слушаш вкъщи? А, не, вкъщи не, обаче тук на Team Boom Fest, но много кофея. Да, да. Абе, виждам, абе. Ай, ти си голям тинейджър, ама. Верно си. Не ми се отъртява. А, как, как мина днес фен срещата? Ами добре, беше готино. Доколкото разбрах, даже днеска имало повече хора от предните дни на фестивала, от другите градове и се кефе, защото ние са организацията е на ниво, страхотно е. Нямам търпение за утре. Ти си и утре, втори ден. Аз съм и утре. Ще бъда специално на шатрата, където е специално от местната комисия за борба. Ще говорим за това, че болните не са само за украса против райския газ, по-точно за наистина мисълта на човек. Какво употребява? Какво допуска в тялото си? А, ти си от първите хора, които веднага подкрепиха тази кауза на Team Boom Fest. Защо точно те провокира и какво точно също те провокира да го направиш? Ами всъщност аз много вярвам в това, че всеки един от нас е движен от някоя своя мечта. И моите наблюдения са, че наркотиците във всеки техен вид, малки, големи, няма значение, дори понякога и шоколада може да е наркотик, това ни пречи. Когато шоколада е за удоволствие, окей. Обаче когато е единственият ни двигател, а какво повече за нещо по-сериозно? Ти си уникален човек, аз затова те обичам, приятели, наистина си много готин. Ама вече сме женени, да. Не става. Да, не става, да, няма как да бъдем заедно, но оня мръстник искаше да ми вземе жената. Но не успя, това няма... защото ние сме свидетели, не успя. Прибих го. Братко, какво ще пожелаеш на нашите зрители в края на това видео? Пожелавам ви наистина да следвате мечтите си, да не лъжете сърцето си и да бъдете смели. Пишете долу в коментарите, скъпи дами и господа, много любов за Ивчо, Ивчето, Ивчо, мой брат. Дайте най-хубаво. Пишете много любов и за него. Абонирайте се за този канал, палец нагоре и следете и другите интервюта. Благодаря ви и всичко най-добро. Благодаря ти. Ау!